все още се опитвам да разбера как да направя 1 милион за един месец. Тая мисъл много ме мъчи. Много ме мъчи и мразя себе си заради това, че си поставям такива цели. Обаче в същия момент се и обичам за това, че се бутам всеки ден повече и повече. Главната причина, поради която се преуморявам по такъв начин, е просто защото не виждам в момента друго решение на това аз да направя 1 милион за един месец, освен да преуморя себе си от работа и да работя на 100% от моят капацитет, но смятам, че това не е правилният подход за това да правя по 1 милион лева на месец, тъй като ако се замисля за всички хора, които правят по над 12 милиона годишно печалба, аз не смятам, че 90% от тях работят колко от мен. Аз съм напълно убеден, че работят по-малко от мен тези хора. Защото там вече не е въпрос кой работи повече, кой има повече леверидж. Така че дори не мога да обясня думата леверидж на български, но това няма никакво значение. Също искам да покажа она от срещната сграда, колко им са яки терасите, а моята каква е трохарска. Имат цяла тераса, огромна, с люлки и директно на там гледка. Аз съм много турботрохара в момента. Даже на тия терасите им са по-яки от моите. Къде отиде? На тия. Защо? Виж го това палачо. А не, това май е някаква женска. Не знам. Или пак едната она сграда. Аз пак се намирам на трохарско място. И по принцип не ми пука много за материалните неща, но просто искам да имам най-хубавото, за да мога да кажа, че имам най-хубавото. Може би това е нещо свързано с моето его. Не знам защо съм така, на мен реално не ми пука. Дали ще съм тук или там, или там, ще бъде едно и също за мен, но аз го искам. И повечето хора го искат, за да се чувстват по-добре. Аз няма да се чувствам по-добре, аз ще се чувствам даже по-зле. Просто искам да го имам. По същата причина искам да имам Ламбо, примерно. Или Макларен. Защото аз искам просто да го имам. Искам да знам, че съм го направил това нещо. Не го правя, защото ще стана по-щастлив. Дори съм сигурен, че ще бъда по-щастлив точно 2-3 дни. И след това даже ще бъда по-нещастен. Но искам просто да го направя, за да мога да кажа, че съм имал супер кола на 20 години. Буквално на мен не ми трябва нищо. Буквално аз мога да живея с примерно 10 000 лева на месец. И ми стига толкова. И на повечето хора е така. Повечето от вас нямате нужда от всички тия турболуксори неща. Буквално всеки един човек, особено в България, може да живее the life of the lives с 10 000 лева на месец. Но аз съм минал това ниво много отдавна и аз ако направя месец с 10 000 лева, защото се е случвало да падна примерно от 50 на 10 за един месец, аз влизам в турбодепресия. Просто влизам в турбодепресия. Не мога да си обясня защо. След като тези пари са ми достатъчни. Все едно падам под нивото си. Все едно аз вече не съм толкова добър. Може би това е някаква дълбок проблем в мен, в моето его, в моята психика, може би е някаква травма, нямам идея точно защо е, не мога все още да анализирам себе си на толкова дълбоко ниво, да разбера такива микрочувства, които имам. Но само усещам го. Добре, докато бях в България, така ще ви го кажа, преди една седмица, докато бях в България, бях 50-50 дали ще си купя Макларен или Ламбо. Нали? Все едно казвах си, няма смисъл да давам толкова пари. Все едно трохара в мен, или не, то даже не трохара, разумният човек в мен ми казва: брато, спри да си харчиш парите за
неща, които не са ти преки активи, които пряко не ти носят пари пасивно. И си викам, няма смисъл, само разправи, поддръжки, пукнати гуми по 2000 ля, пукнати джанти, удрани брони, псувания, мувания, паркирания, легнали полицаи, само с където почна да се мисля. Но, когато дойдах тук, в момента, знам, че това ще бъде началото на едно ново ниво. Защото на моментното ми ниво ми се струва като нещо, което е постижимо, но не е чак толкова лесно. Но по същия начин беше първия път, като си купих колата. Беше постижимо, но не чак толкова лесно. В момента бих израсил 50-60 хиляди на майтап да си взема кола, която да карам просто на писта. Това е. А в момента, искам да мина на следващото ниво. И единственият начин да направя това е да дойда тук. Няма друг начин просто. Няма друг начин и по този начин, като поема този риск, като се поставя извън зоната си на комфорт, финансово, емоционално, психически, физически, защото когато дойдах тук, аз се поставих извън зоната си на комфорт, емоционално, психически, физически, по абсолютно всякакъв начин. И това е единствения начин аз да мина на следващото ниво. И за вас може да се строя с едно нещо много яко, но аз нямам нужда от това. Аз мога да се живея в Хасково, да си карам 600 коня AMG-то, да изгърмявам из центъра и да събуждам бабите, да ходя да се пуша нарга за 20 ля на Бохеми, да се кефя на живота и да си правя по 30, 40, 50 к на месец, да си ги бутам, да си ги така в джобчето, цък, да натрупам там половин 1 милион, да ги инвестирам в недвижими имоти, да вземам по 5-10 к на месец от наеми и аз на 21-2 години, 21-2-3, ще се пенсионирам. И какво следва след това? Нищо! Живота ми, аз умирам, това е. Спреш ли да преследваш нещо, ти умираш. И трябваше да преценя между две неща. Едното, да направя първия вариант, да си остана в Хасково, да остана на същото ниво, което даже най-вероятно от 50к ще да падна на 20 и ще да се държа то бейс левел 20к, което ще да ме е пак напълно достатъчно, като полагам по 2-3 часа усилия на ден макс, но аз не съм такъв човек, аз съм екстремист. Обичам да давам всичко от себе си. Защо ставам в 4,5? Защото аз ако не стана в 4,5, ще стана в 4,5 след обяд. Това съм аз. По този начин аз оперирам. Ако не стана в 4,5, ако стана в 8-9 часа, аз няма да свърша работата за деня. Гарантирано. Ако стана в 4,5 след обяд, гарантирано, че няма да се свърша работата. И е гарантирано, че цял ден ще правя само тъпоти. Така, за пример ви давам зимата и лятото. В момента, вече става есен-зима. Това е моят лок-ин период. Аз съм си намерил ритъма в себе си. Моят лок-ин период е началото на септември месец, 4,5 сутринта, пълен грайнд, мисли за това как да скалирам на следващото ниво и в момента ето къде съм. Един месец по-късно, бум, скалирам на следващата стъпка, поел риск, излезнам извън зоната си на комфорт, гледам към следващата цел. Лятото къде бях? На Слънчака и в Созопол и в Гърция, пиех бири, пушех нарги и работих по точно 3 минути на ден, без изобщо да ме интересува какво се случва, какво не се случва. Пак правех по 15-20 хиляди лева на месец, без да ме мигне окото. Ама, разбирате ли? Без да ме мигне окото съм правил 15-20 хиляди лева на месец с 3 минути на ден. Даже не исках да вдигам телефона на хората.
На мен не ми се занимаваше. Карах се АМГ-то, правях си кефа, живота беше толкова хубав, но празен. И не ми харесваше. Живота беше толкова хубав, но не ми харесваше. Това е много философски израз. Мога да се нарека чили Сократ чили, но не ми харесваше аз да стоя на това място. Аз се чувствах мъртъв отвътре. В момента се чувствам по-жив от всякога. В момента съм по-свързан с Господ от всякога. В момента съм в топ психическа и физическа форма. Сега, физическа влизаме, но просто за 5 дни разликата, която виждам в себе си, особено тук, защото аз от началото на септември съм турболокинал, но откакто дойдах тук, друго ниво. Абсолютно друго ниво. Може би 10x. Пак ви казвам книгата 10x is easier than 2x. Прочетете я, ще разберете за какво говоря. Но това е, че цялата това нещо, което говоря в момента, го казвам, за да разберете, че има два вида хора. Кой вид хора сте вие? Тези, които им трябва минимума, искат да положат минимални усилия, за да живеят хубав живот, или тези, които са готови да вдигат всеки път нивото, да стигнат до 10к, после до 20к, после до 100к, до 1 милион на месец. Кой вид хора сте вие? И сега имам много лоши новини за някой от вас. Ако сте избрали първия вид хора, никога няма да успеете. Защото винаги ще чакате нещата да се случат от само себе си, никога няма да поемате риск, никога няма да сте готови да излезете от зоната си на комфорт и винаги ще работите за някой друг. Съжалявам за това, за лошите новини, но или се променете и започнете да гледате все по-нагоре и по-нагоре нивата и да поемате риск и да бутате себе си по-напреде и нагоре, без да имате нужда от това. Но в момента дори в момента най-вероятно имате нужда от това да бутате себе си. Защото предполагам, че 99,9% от хората, гледайки това видео, не правят повече от 2000 лева на месец. 3, 4, но има нови нива. И ако искате да стигнете до 10к, трябва да сте такива като втория човек, максималист. Не знам дали има така дума, но аз така ще го нарека. Трябва да гледате максималното на нещата. Винаги да дадете 100% от себе си и винаги да търсите следващото по-високо и по-високо и по-високо и по-високо ниво и да излизате от зоната си на комфорт и да рискувате и да инвестирате и да правите всичко нужно, да бутате себе си на 100% капацитета, който имате, за да успеете. Ако искате да се скитасвате, за да правите по 10к и да живеете нормален, хубав живот, без стрес, без напрежение, ако сте този тип хора, за съжаление, най-вероятно и никога няма да успеете да го постигнете. Защото и да ми се иска да го кажа, няма как да го кажа. Нищо не е толкова добре, колкото звучи. Не можеш да правиш 10 000 лева на месец без качествата, които ти се изискват да правиш примерно по 50 000 лева на месец. Какво имам предвид от това? Защо аз успях да стигна до тук на толкова ранни години? Защо аз на 18 години направих първите си 10 000 лева? Защото аз имам качествата на човек, който може да направи 1 милион на месец. И аз знам, че ще го направя. Защото, пак казвам, търся следващия връх, следващата цел всеки път без да спра. И когато не правя нищо и когато губя време, когато не се движа към целта си нагоре и не рискувам и не съм на 100% под напрежение, аз се чувствам мъртъв отвътре. И се надявам
това видео да ви е помогнало да разберете какво се изисква от вас, за да растете нагоре в живота, какви качества трябва да имате и начин на мислене, защото това е най-важното нещо. Има 1500 бизнес модела. Вие ако търсите начина, се ще го намерите. Не сте тъпи, то е елементарно. Това е най-лесната част да избереш бизнес модела. Просто мислиш, сядаш, мислиш за 2 часа, един ден в живота си, отделяш 2 часа да избереш с кой бизнес да правиш пари и го започваш. Но там започва трудната част. Готов ли си да рискуваш? Готов ли си да вкараш тия усилия? Готов ли си да търсиш всеки следващ път целта? И отговорът е, че повечето, които гледат това видео, не са готови. И затова, който влиза в категория 2 с мен, момчета, you are blessed and cursed. Какво значи това? Най-вероятно ме разбрахте, но това е хубаво и лошо. И бъдете благодарни на Господ, че ви е дарил с това нещо, защото от една страна ще постигнем всичко, което някога сме искали, но от друга страна най-вероятно никога няма да имаме пълен мир в душата си, защото винаги ще гоним следващия връх. Надявам се да съм бил изчерпателен и полезен и ако искате да разберете повече за моят бизнес модел, за това как аз правя пари, за това как съм стигнал до тук, ще оставя видео под това видео за целия ми бизнес модел и как и вие може да го започнете. Ако искате моята лична помощ, може да натиснете първия линк в описанието и да запазите час за среща за менторската програма. Благодаря.